Добър вечер! Здравейте, малки, по-голями и още по-голями приятели на дядо Коледа. Да поздравим и нашето ангелче Сияна, само на 6 и половина години. Готови ли сте за поредна година да посрещнем дядо Коледа? Да! Студено ли ви е? Не! Не! В навечерието сме на най-чакания, най-семейния празник. Избрахме тази година, всяка година имаме мото, избрахме тази година да бъде заедно на Коледа, защото на Коледа се събираме всички заедно, цялото семейство, така е било винаги, така и ще бъде. И не знам дали сте се замислили, защото заедно е много дълбока дума, с много смисъл. Заедно в живота, заедно всички най-любими хора въобще, заедно като се замислим, обхваща най-важното за всички от нас. Замислили сте се колко хора не могат да бъдат заедно по една или друга причина? А колко хора не знаят дали следващата година ще бъдат заедно? И защото ние винаги сме правили добро на Коледа, освен мото сме имали и кауза, тази година нашата кауза е Гери. 5-годишно дете, на което може да помогнем. Аз вярвам, че ще го направим, защото винаги сме го правили, да може и тя да помогнем заедно много години да бъде заедно с семейството си. Искам да ви пожелая да бъдете добри, защото ако бъдем добри, света ще бъде по-добър. Да ви пожелая обич, да обичате, да бъдете обичани. От мен обичам ви. Весели празници, бъдете здрави! Аплодисменти още веднъж.